Българските добродетели са всеизвестни. Нека бъдем хора и този път. Заповядайте на 10 юни в НДК, зала номер 1 на благотворителен концерт с участието на звездите на Pioneer Music в помощ на семействата на служителите от МВР, загинали при изпълнение на служебния си дълг. Концертът се организира със съдействието на Национален дворец на културата, Фондация Доверие и закрила, Телевизия Планета, Pioneer Music, Национален полицейски синдикат. Билети в билетния център на НДК. Начало 19 часа. 10 юни. НДК. Зала номер 1.